Да, да. Я така зачакай. Ще мина отгоре, видно тук го начакай. И да го вържем назад. Така няма смисъл повече. Да, назад ще се дръпне. Ще се дръпне назад, дай малко напред. Ако искаш да опитам да влезе в лодката така. Просто дай метър напред и пробвай колкото можеш до край назад. Да бе, изравни колата, нивелира я по-добре. Не върти голан. Най-добре така.